Кои са най-продаваните игри за всички времена? Номер 5. Mario Kart 8 продаде 76,6 милиона копия и е генерирала над 2 милиарда в приходи. Номер 4. PUBG. 75 милиона копия за PC и за конзоли, но над 1 милиард мобилни изтегляния, като е генерирала над 17 милиарда долара. Номер 3. Tetris. Оригинална версия, разработена от EA за мобилни телефони, преди да бъде премахната, разбира се, е регистрирала над 100 милиона платени изтегляния. Ако борим всички останали източници, които я разпространяват, това число надхвърля над 500 милиона. Номер 2. GTA 5. Над 215 милиона изтегляния и 8,6 милиарда долара в приходи. И номер 1. Minecraft. Първата игра в историята, която надмина 300 милиона продадени копия. Тази легенда бива закупена от Microsoft през 2014 година за 2,5 милиарда щатски долара, платени, забележете, изцяло в брой. Коментирайте коя е вашата най-любима игра, а ако искате още подобни видеа, последвайте FPS Booster.